Ще ви покажа как да се направите коледна украса за елфичка от ластичета. Ето такова топче. Само, че това е с памук, но аз няма да го направя с памук този път, ами с ластичета. Защото памука е някъде забравен, не мога да го намеря. Ще ви трябват една монстър тел, ластици, разбира се, и една кука. Имате монстър телото, чакайте само да го наклоня малко една. Ето с книга. Съжалявам, че видите малко книги. Ще трябва да се. Ето, така. Ето го, монстър телото. Взимате монстър телото. Взимате 2 черни ластици. Извинете ме, пада ми. Една минутка само ще спреш. Ето. Това само успях да направя. Съжалявам. Поставката ми се щупи. Така. Те да видим ако новата си поставка. Защото нова е една. Така, идеално. Извинете, много шаване. Така. Оп, идеално. Извинете. Пак извинете. Вземате 2 черни ластичета. Слагате ги на смица. Знаете да играхме една страхотна игра. Така. Ето така. Взимате 2 черни ластичета. Се уморя с тази поставка. Така. Взимате 2 черни ластичета. Слагате го на този бек и го мотавате. Слагате го и така го правите. Само на минута. Другите оправим го така. От ръдето трябва да направите ластчето така. От другата страна ще се получи също като го покажа. Така. Пак взимате 2 чернички. Слагате така. И правите така. След това пак взимате 2 черни. Знам, вижда се като едно, но и така правите. Трябва да се получи така. Давате го надолу. След това взимате с черно класотива. Ще направим черно-розово. Тук розовото. Взимате този път едно розово. Слагате розовото без да ги кръстосвате. Ето така. След това взимате друго розово и това без да го кръстосвате го слагате така. След това взимате, слагате така. Тук трябва да се получи нещо двойно, нали? Ще стане. Така ще кръстосвате. След това, ето така. Тук обаче не правим двойни неща. Тук, като го вземем мастичето, го правим. Ето така. След това взимате куката. Само лекичко да поближа. Така. Взимате куката. Трябва да фокусирате. Така. Взимате куката и го прехвърляте внимателно. След това
Но това е същото. Така. Идвате тук. После има и една малко по-трудна част. Това сега е първата стъпка. Втората, като стигнем до шестата, там малко по-трудничко става. На петата е малко по-различно. Така. Като сме готови, трябва да се получи това. Това. Така, тук надолу ще се тръгне. Това може да се направи на гримчка. Ето как ще изглежда топчето. Това става като подскачащо се. Може да се направи за закачане. Ще ви покажа как да се направите. Нали е такова, то тук ще се вивкате. Ето е даже така просто отдолу ще вкарате куката. Малка кукичка, вкарвате, взимате го това, дръпвате го и тук трябва да се покаже, после го бутате и така ще ви покажа. Така. Сега с черните същото. Само да си изкарам малко част от кутията си. Така, опси. Е толкова. Е така просто. На шипчика. И тук толкова. Така. Сега. Взимаме чер. Същото както с розовите. Така ще го повтаряме няколко стъпки. 0,4 стъпки. Това е втората. Пак. А това вече го знаете. Ето така. Няма да е толкова подробно, защото то е лесно това. Опси. Така, само една минутка. Сега трябваше да направя нещо за една моя приятелка. Съжалявам, че е в клипа, но и пък това ще е заглавното на клипа. После ще го снимам. Такова не на клипа, за такова не от да. Малко сме объркали тук, ама няма нищо. Това не е толкова голям проблем. Така. Както сте направили черното, така правите и с розовото. Ето го. Това е третата. Сега правим третата стъпка. После отгоре, вместо така да е закръглено, мога да ви покажа как да се направите с златни. Отгоре нещо така цветенци да ви се купа. Чайте, че вече почвам аз да плета грешно, защото не се сещате. Като почнете да говорите за едно и правите друго и става лохманица. На мен понякога така ми се става и затова не съм го снимал. Опа. Здара,